Здравейте, започва Пресечна точка. Предаването за анализи и коментари на военния телевизионен канал. Представители на командването на сухопътните войски, на фирми от военната индустрия и на Министерството на отбраната се събраха на конференция за модернизацията на сухопътните войски във военната академия Георги Раковски. Събитието протича под патронажа на вице-премиера и министър на отбраната Красимир Каракачанов. В следващите минути ще видите избрани моменти от изказванията на основните участници. От 2007 година насам водим дискусия за ролята и мястото на сухопътните войски в системата на националната сигурност. За нуждата от навременна модернизация и превъоръжаване, за да бъдат готови да посрещнат новите предизвикателства и да бъдат в състояние да се справят с постоянно нарастващите пред тях задачи. Основата на отбраната на страната са нейните въоръжени сили, че те са единен механизъм, който всички елементи трябва да се развиват едновременно. По известната на всички причина, че всички операции и бойни действия, дори и най-малките, са вече съвместни. Изоставането на един елемент дава отражение върху другите и оказва влияние на способностите на въоръжените сили. Превъоръжаването и модернизацията на въоръжените сили на Република България е от съществено значение за развитието и поддържането на боеспособна армия, отговаряща на съвременните предизвикателства пред националната и международната сигурност. Участието на сухопътните войски като част от въоръжените ни сили в многонационални съвместни експедиционни операции заедно с страните от НАТО и ЕС налага фокуса да се насочи към осигуряването на способности, които са от първостепенна необходимост с оглед противодействие на асиметричните заплахи и рискове пред сигурността и с отчитане вече на появилите се конвенционални заплахи. За да бъдем в състояние да изпълним поставените ни задачи в по ефикасен начин, сухопътни войски следва да бъдат въоръжени и снабдени с адекватни платформи, системи и оборудване. Поставените пред въоръжените сили и в частност пред сухопътни войски високи искания за изграждане на способности и поддържане на определени степени на готовност на формированията определят изключителната значимост на техническото състояние и възможности на наличното въоръжение, техника и екипировка. Не е възможно, а и не трябва да бъде избутван на страни факта, че по-голямата част от използваните базови машини, оръжейни системи, транспортни средства и средства за комуникация са морално остарели с изразходван технически ресурс и липса или трудности при придобиването на резервни части за тяхната поддръжка. Окомплектоването с бойна техника на високо военно-техническо ниво, в съответствие с съвременните изисквания за бойна ефективност, мобилност и защитеност, съпоставими с аналогичните образци системи на въоръжение в страните членки на НАТО, е основна задача на инвестиционния проект за модернизация на сухопътните войски. Реализирането на този проект цели адаптиране и подготовка на сухопътните войски за фундаментално променената международна среда на сигурност, подобряване на способностите за водене и участие в съюзни операции, в локални и регионални конфликти с среден и нисък интензитет, с малки тактически формирования, в това число батальонни бойни групи, засилена терористична дейност в и извън рамките на страната, при засилена защита на личния състав в зоната на бойните действия. Когато се купува за сухопътните войски, то сложи на цялата армия, защото другите видове въоръжени сили и други части от структурата на въоръжените сили не разполагат със всички способности по бойното осигуряване. Способностите, които се изграждат в сухопътните войски, трябва да достигат не само за тях, но и за другите видове въоръжени сили, за цялата армия. Да достига за нашите сили, но да достига и за коалиционните сили, които евентуално ще бъдат включени на този театър на военните действия, ако се наложи. Целта при реализиране на утвърдения проект за модернизация е да се повишат способностите на родовете войски и да се постигне по-висока мобилност, надежна защита на силите, усъвършенстване на системата за управление и начините за предаване на информация, повишаване ефективността на разузнаването. В процеса на изграждане и поддържане на оперативни способности решаващо значение има и естествено човешкия фактор.
Поради това обстоятелство за осигуряване на подходящи условия за подготовка и обучение на личния състав е необходимо прилагането на всички достъпни и съвременни методи. Протичащите в рамките на Европейския съюз и НАТО процеси на стратегическо преосмислене, в които се очертават основните насоки за бъдещето развитие на Алианса, налагат своевременно изграждане на нови способности за ефективно изпълнение на задачите от Въоръжените сили на Република България, адекватни на динамичната и непрекъснато променяща среда на сигурност. Най-важното условие в превъоръжаването на нашите въоръжени сили и въобще за НАТО е промяната във фокуса на политиката на НАТО от фокус на експедиционни операции към отбрана на територията на Алианса. Съществуват два подхода за реализиране на модернизацията. Придобиване на нови системи и оборудване и повишаване на потенциала на наличните платформи, системи и оборудване. И двата подхода изискват ясно дефиниране на целите, определяне на приоритетите, обосновани разчети на времето и съответното финансиране. Устойчивото, последователното и дългосрочно финансиране ще позволи да се спазят планираните етапи и срокове за изпълнение на определен проект. Командването на Сухопътни войски ще продължава да търси съдействие от структурите на Министерство на отбраната, Щаба по отбраната за постигане на най-висока ефективност при осъществяване на процеса на модернизация. Би искал да подчертая, че за пореден път поставянето на акцент на настоящата конференция върху възможностите на български и чуждестранни фирми за участие в съвместни проекти и постигане на широка обществена подкрепа на проектите за превъоръжаване и модернизация на сухопътните войски е от съществено значение за успешното протичане на процеса за развитие на нашите въоръжени сили в близко бъдеще. Без съмнение, това би повлияло благотворно и на икономическия растеж в страната. Забравяме, че основен принцип в НАТО е резервните сили да бъдат подготвени така, че да могат да бъдат заменени основните сили при необходимост. При нас резервните сили са част от бойния потенциал и не достигат. Това още повече налага особено внимание към въоръжението и подготовката на резервните сили. От модернизация се нуждае цялото въоръжение и бойни машини на резервните сили. БМП-та, МТЛБ-та, БТР-и, противотанкови зенитни комплекси и специални машини. Едно превъоръжаване на войски се извършва за период от 15-20 години и повече. И е постоянен процес, защото първите почват да излизат от строя и започват да се купуват нови. И това е непрекъснат процес на превъоръжаване и модернизация. Въпреки обективните и до някъде субективни трудности, Сухопътни войски продължават да дават своя принос за реализирането на трите мисии на Сухопътни войски, на въоръжените сили. Ние изграждаме и поддържаме способности за гарантиране на националния суверенитет, осигуряваме основната част от личния състав на контингентите, участващи в мисии извън територията на страната. Оказваме съдействие вече в продължение на повече от 2 години на органите на Министерство на вътрешните работи по охраната на държавната граница. И естествено поддържаме в готовност личен състав и необходимата техника за оказване на помощ на структурите на държавната власт, местното самоуправление при отговор на кризи от всякакъв характер. Наложително е според нас още тази година да започне превъоръжаването на сухопътните войски с основни системи въоръжение по приоритети, а там, където е възможна модернизация, да се пристъпи към такава с помощта на нашите съюзници от НАТО. Програмата следва да включва приетите за развитие на сухопътните войски проекти за всички родове и специални войски, защото с бронираната машина не решава проблемите само на сухопътните войски. На основата на една дългогодишна финансова рамка за осигуряване, приета от Народното събрание.